Здравейте от мен, аз се казвам Наталия и знаете ли, днес преди да започнем да записваме, доста си мислех дали искам да кажа малко за Наталия като Наталия. Тоест най-съзнателна част в мен и избора, който направих, за да седя днес в този момент на тази пейка. Исках да се свържа много с силата на името си и ще бъда много откровенна с вас, че преди години изпитвах откровенна завист за това, че нямам имен ден. Или поне не знаех, че имам такъв. Впоследствие разбрах, че името ми носи много силна енергия и означава род, означава родина, означава Коледа, означава рождествен. Всъщност означава началото на нещо ново. И много интересно означава сливането на началото и края в едно, т.е. този безкрайен цикъл. И по пътя, защото съм определям като един пътешественик, много любознателен и обожавам да изучавам човешката природа, според мен може би повече, контакта ме вдъхновява изключително много. И та някак си трайно, бавно, постепенно и поетапно, особено когато се появи моята прекрасна дъщеря, смисъла на живота се обърна за мен. И мисля, че тогава се свързах с пътя на душата си. Това да работя като психолог, да работя като психотерапевт, да работя като хипнотерапевт и да отдавам енергията си към хората. Но не за това просто да помагам, а за това просто да оцелостим контакта, да почувстваме цялото. И това, което се случи с мен и никак не е случайно, е всъщност да срещна Джорджия и да бъда част от нейната фондация вече на този етап. И това, което изключително много ме вдъхновява в това начинание и със заклятническо намерение, е това, че е намерението за добруване и за оцелостяване. И смисълът на всичко това е да свържем материята с душата по един нов начин, по един различен начин. Аз съм любител на медицината извън психологията, но като че ли в годините на много учене психология и на много изчетени книги, установих, че само парадигмите не са ми достатъчни. Тоест, може би, укрупняването на гледните точки, на различните истини за всеки ми дава усещането за свързване с цялото. И за мен е огромно удоволствие и бих дала не само опорната си точка, гледната си точка, емоциите си към това, което се случва, но и това катализира всъщност в мен вдъхновението да контактувам с хората като такива. Не да ги лекувам, защото смятам, че ресурсът и потенциалът е част от тях. Просто да повървя до тях, докато се свържат с него, защото съм убедена, че абсолютно всеки един от нас знае много, изключително много, просто има нужда да се свържи с това знание в себе си.